Снимаш? Абе, да го начукам, бе. Това е моят телефон. Лети си, нали? Така, искаме да набереме Рок. Защото ти отворен. Тук, да, това го задраскваш. И пишеш Рок. И слушай. Ама и на всичкото Едно. спори, Чакай, бе. Чакай, бе, да ти еба. Стой, бе. Така, и слушай. Това е слушалка, ако не знаете. Това е слушалка. И натискаш, здрасти, зеленото. Да знаеш, зелено. Добре. И се бъде шало. Така. Нещо връзката се става. Добре. Аха. Ще си играш пърч? Добре. Неква духа ти лажи по главата. Да. Тъпли си. Добре. И сега, вече като свършиш да говориш с това, го драскаш. И пишеш друг. Чао. Чао. Ето така. Чао. Чао в което чао. Чао в червенко. В червено, ама нямам цветове. Имам и камера, бе, братле. Нямаш ли? VGA 5 по зум 5,1 мегапиксела. Ето сега ще штракна. Не. Да. Тук си ми караш чистото. Слетен. Чакай,